Там работают, лагерь там работает. Може да се обърнете да видя? Благодаря ви. Много... Много благодарим, защото това не всеки би го направил и за това, че показваш младите таланти на Благоевград и... Готнах си думите. Много ти благодарим, това наистина е уникално, което го правиш. Ама вие заслужавате. Страхотни сте, винаги имате моята подкрепа, винаги сте добре дошли в галерията. Галерия ме винаги ще подкрепя талантливите и ще ги популяризира. Нямаше нужда всичко това го правиме, за да покажем, нали, колко сте талантливи и въпреки, че сте още ученици и в началото, нали, някои от вас може би няма да бъдат художници, но пак след време, ако изберете друга професия, вие пак ще се завърнете към изкуството и съм сигурна, че всички участници тук, които сте, ще продължат да рисуват. И има много потенциал. Въпросът е да се развие, да се надгражда, да се работи. И пожелавам ви успех, весели празници и да продължавате това нещо, тази изложба да ви мотивира да искате да направите още по-хубави неща. Виждам вашето вълнение. Прекрасни сте, специални благодарности на Христо. Той беше един невероятен координатор и сътрудник, за да се случи цялата изложба. И за мен също е вълнуващо, защото откривам неща, които наистина и при големите художници го има. И знам, че някой от вас ще получи голяма слава, ако продължава, нали, да се развива в изобразителното изкуство. Успех желая на всички, каквато и професия да изберете. Знам, че ще успеете, защото това и личи колко сте креативни. Творческото мислене е много важно и няма начин да няма успех. Просто само трябва да продължавате, да се доразвивате, да надграждате и няма нужда повече да коментирам. Благодаря ви и аз, че се доверихте на галерия Еме. Винаги сте добре дошли. Успех! Но това не е всичко. Ама нямаше нужда така ме притеснявате. Знаете, че това го правя така от любов към всички вас. Такова отношение показвате. Вие идвате, правите посещения, винаги разпитвате, разглеждате, интересувате се. Това на мен ми е достатъчно. И вашите усмивки
И все пак благодаря. И не благодарим. Да, благодаря ви много. Да пием и да говорим. Радвам се, че сте дошли. Ето и Венци дошъл да ме види. Да. Да, защото аз не съм случайен човек. Никой не е казал, че си случайен, Венци. Скромността краси единствено глупак. Да. Който не знае колко струва, значи той не струва нищо. Да. Може би струва, но някой ще каже, трябва, че го разберат. Боли ме мене оная работа, след време да ме разберат колко струва. Мене не интересува. Аз мога да се покажам с уиски 12 годишно уиски. Добре, Коце, само не почвай да рисуваш. Защото Ще почна да рисувам. конкуренцията става голема. Карате ме наистина да почна да рисувам. Може би ще се окажеш най-добрият художник, защото наивизма е точно стане истината. Оня, който иска да рисува и не може да рисува, той прави това, което оня, който може да рисува, не може да го направи. Там е истината. Аз направя неща, които не ги знам и които не ги разбирам. Но трябва да се опита човек. Това е като на Джорджи Амаду, има една книга "Пастири на нощта". Там човек не може да спи с всички жени на света, но трябва да се постарае. Нали така? Чекай да видим Тони колко. Айде, Коце, ще пиеш ли? Сони. Не, шегувам се, Емилия. Това е шега, бе. Виж, островът на съкровището. Уиски, всичко Това е от острова на съкровище. Уиски, водка, джин, кой какво? Уиски. И тая е това, нали? То нямаше възможност всичко, как да го изложи и гледах нагоре-долу. Има и неща, които не се изложили. Така, да, искам да видя. По-известна кариера не говоря ни. Мария, Най-големият френски художник Ив Коен. Той патентовал ултрамарин. Бобур, голи такива, той ги гори, като са на морга. 56-те години. Голи жени, карат се, гори ги с горелки, по-горни, дърите и мокри. Там като е мокро, това не се въздейства на... Ама това някой ви е накупил? Това става другите се личат такива сумнамбулици. И има много. Той патентовал ултрамарин. Една от неговите изложени от неговите акции. Тая ми е песен най-не мога да я... тя ми е любима. Най-не мога да я кодифицирам на разумен език. Защото те имат такива думички, дето никой не ги знае. Те ги знаят сигурно. излезе една книга преведена на български на песните на Битъл. Купих си я. Дадох я, ама това беше преди 25 или 30. Не, не са 30. Да не е да с меки курици. Като тетрадка. Знам я так. Ама това са... Не ми я върнаха. Не ме искам да кажа. Всички... Как се майката направила? I love you, baby, and I always will. Ever since I put your picture in a frame. Авторът е известен. Геро не го снима и мите. Как беше на име това... Беше на име името на това... Сними повече Венци. Така, кажи нещо, Венци. Венци и Тони. Що да кажа? Големите художници. Нещо, но ти си интелигентен човек. Много. Ами да. Венци, Да. И е гениален художник. Ама Остромско. Затова си трая. Няма значение дали си от Стромско или от... От стария, Еди къде си. горна джумая. Важното е да си траеш. Ще разбереш на нова година. Ако не съм там, Имаш ли представа на име как се казваше устройство? Не. Бъта нещо. Я погледнете на тука.